Знаете ли защо се болите изморени, въпреки че сте спали 7-8 часа? Или пък защо се задъхвате по време на тренировка, дори когато да сте в добра форма? Отговорът често не е в храната, не е в телефона, нито пък в стресовия фактор, а е в нещо, което пренебрегваме всеки ден, начина по който дишаме. Много хора, като мене, имат ограничено носно дишане, без дори да го осъзнаваме. Това води до повърхностен сън, хъркане, хронична умора, слаба концентрация и като цяло по-ниски резултати в залата или в ежедневието. Аз открих Air-Zap, лепенка за нос, която физически отваря носните пътища. Лепеше вечер, усещаш веднага разликата. По-дълбоко дишане, по-малко хъркане, по-добър сън и повече енергия още от първото ставане. Аз, като активен спортист, я използвам всеки ден преди тренировка, особено при кардио. Колкото повече въздух имам, толкова по-голяма издръжливост имам. Това води до по-добра форма. Не е магия, това е просто едно подобрение, което води до голяма промяна. Препоръчвам ти да я пробваш. Няма как да разбереш, докато не усетиш сам. Може да намериш на airzapbg.com. И запомнете, Air-Zap, дишай свободно, живей пълноценно.